Ето тук има бензин 9.5 от бензиностанцията. Ние ще добавиме малко вода. Както се вижда, водата стои на дъното. Утаена. Ето я. Ето я водата. Вижда се много добре. Така. След това взимаме от тази добавка изохид и наливаме малко в чашката, след което взимаме някакъв инструмент и разбъркваме. Отначало бензина помътнява, вече не се вижда, отверката е вътре и в другия край не се вижда какво има. След което налага се да добавим още малко добавка. Разбъркваме отново и може би водата е била повече. При това положение бензина започва да се избистря, докато не стане кристално чист. Вече съвсем ясно се вижда през него. И виждаме, че на дъното не е останала никаква вода. Водата е разтворена. Няма. Това е ефекта от добавките Gold Eagle. Ето и тази добавка, която ползваме ние. Казва се Heat. Всеки може да я закупи от магазина ми, който се намира на Козлодуй 88.